Втора парламентарно представена сила остана без председател заради резултат от изборите. Корнелия Нинова подаде оставка, а ето и окончателните данни. От 100% обработените протоколи от секционните комисии, 7 партии в 50-то народно събрание, разместване сред големите партии и нов играч в парламента, а 6 партии си разделят 17-те места за България в Европейския парламент. Започваме с вота за депутати. ГЕРБ СДС имат 24,7 на 100, 530 000 души. Това е загуба на 140 000 избиратели в сравнение с предходните парламентарни избори. Втори са от ДПС. За партията в неделя са гласували над 366 000 българи. Това се равнява на 17,07%. ДПС е една от двете партии, които увеличават гласовете си с 19 000. Продължаваме промяната Демократична България, подкрепена от 14,33%. Коалицията губи над 300 000 избиратели спрямо предходното гласуване. Възраждане са четвърти с 13,78 на 100 или близо 300 000 гласа. Това е над 60 000 по-малко. БСП имат 7,06% или 150 000 бюлетини. Симпатизантите на социалистите са с близо 75 000 по-малко спрямо 2023 година. Има такъв народ са подкрепени от 127 000 души или 5,96 на 100. Партията на Слави Трифонов печели гласовете на нови 24 000 избиратели. Седмата партия в парламента ще е Величие. 100 000 души или 4,65%. Под прага за влизане, но с резултат над процент, са меч на Радостин Василев, Синя България, Солидарна България и партия Център на Васил Бошков. Виждате и техните резултати. Сега, ето как ще се разпределят мандатите в 50-то народно събрание. Прогнозата направиха специално за BTV нашите партньори от социологическата агенция Marketings на базата тези данни. ГЕРБ СДС ще имат 68 души в следващия парламент. Групата на ДПС ще е от 47 народни представители, а тази на ППДВ – 39. Възраждане ще имат 38 депутати, БСП – 19, Има такъв народ – 16, хората на Величие в пленарната зала ще са 13. Сега към Европейския парламент. И тук първи са ГЕРБ СДС с 23,54 на 100. Следват ДПС 14,66%, а коалицията ППДБ е на дистанция от по-малко от 5000 гласа с резултат от 14,44 на 100. Ето и останалите. Възраждане с 13,98 на 100, БСП с 7%, Има такъв народ 6,04 на 100. Прагът за излъчване на евродепутат е 5,88 на 100, под него остава партия Величие. Тя има 4,07% от гласовете на евроизборите. А ето и как ще се разпределят 70-те места в Брюксел, отново прогноза на Marketing за BTV според официалните данни. ГЕРБ СДС ще изпратят петима във фракцията на ЕНП. ДПС, ППДБ и Възраждане ще имат по трима евродепутати, БСП двама, Има такъв народ един представител, който вероятно ще се присъедини към консерваторите и реформистите. Коя партия от коя открадна гласове и как се промени политическата карта на страната, данните след минути.